Коментираме една изключително важна тема, защото засяга страшно много хора, над 2 милиона българи. Инициатива от страна на държавата за събуждане на така наречените спящи акции. Става въпрос за безплатните акции от предприятия и боновите книжки от масовата приватизация. Голяма част от гражданите дори сигурно и не знаят, че притежават такива. Идеята е свързана с това именно да има повече информираност и тези акции под някакъв начин да бъдат раздвижени. Обаче интересен е подходът, за който ще говорим с Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България, АИКБ, заедно с БСК, КРИП, БТПП, дори синдикатите от КТ Подкрепа и КНСБ и други организации се обявиха категорично против този подход. Нали така, господин Велев? Кажете да, защо така. И разбира се какво представлява цялата процедура и същността на този казус. Всъщност това е една концепция, която миналата година беше отхвърлена и от работодатели, и от синдикати, и от асоциациите на капиталовия пазар. И неочаквано за нас сега се появи като проектозакон. Какво предвижда тя накратко, или проектозакона вече? Тези акции, които са придобити по време на масовата приватизация от гражданите чрез бонови книжки или от работниците и специалистите в предприятията, са получени безплатно при тяхното приватизиране. Повечето случаи се намират в така наречени регистър А. Те се съхраняват в централен депозитар. Те се съхраняват там безплатно за гражданите и на сигурно място. Сега проектозакона казва, трябва да се преместят оттам към инвестиционен посредник, където, обръщам внимание, ще се плащат такси, макар и след гратисния период, който се дава, и където ще се носи риска на инвестиционния посредник. Веднага искам да кажа, че нищо не налага това преместване. Няма такава европейска норма, която да налага такова преместване. Нещо повече, регистъра се запазва, там ще остана да си съхраняват акциите държавните и общински предприятия, а е предвидено в закона случай, в които обратно могат да се върнат хората в регистъра. Казвате, няма смисъл тогава. Какви са аргументите зад законопроекта? За нас не са ясни тези аргументи, защото това е в противоречие на директивата на Европейската комисия за насърчаване на дългосрочното държане на акции, дългосрочния интерес към компаниите, а не тяхно бързото освобождаване от тях. Тези акции не са придобити за да търгуват хората всеки ден с тях. Те ги държат в определен момент, когато имат нужда от средства и цената се вижда добра, ги продават или пък ги държат и получават дивиденти. Масово гражданите не търгуват с акции и нищо не налага тяхното преместване. Има други проблеми, които не се решават по този начин и за съжаление ние от 5 години ги повтаряме и нищо не се прави в тази посока. Да кажем нещо важно, че голяма част, да не кажа всички предприятия, които са част от този списък на компании, те са с стойност на акция стотинки. Нали така? Всъщност, не всички, но... Това е за много голяма част от предприятията правилно, но огромната част от акционерите, от българските граждани, от тези 2 милиона и половина, всъщност имат, това е важно да се знае, номинал на акциите, стойност на акциите по-голяма от номинала в момента. Ние правихме груби сметки, тъй като повечето от тях са инвестирали в по-голямите компании и в по-голямите фондове има повече акционери. И именно те са и по-успешните. И всъщност 2/3 от гражданите имат акции с стойност по-високо от номиналната. Тоест, мит е това, че всички са изгубили. Разбира се, много от тях са имали лоша късмет. 15-20 лева общата сума от това и те за това не си търсят къде са и в кои компания. Лева, но има много предприятия, в които акциите са една бонова книжка от порядъка на няколко стотин лева. Има и такива, където е няколко хиляди лева. Има такива, където получават ежегодно дивиденд от няколко стотин лева. Тоест, различно е, но над 2/3 са над номинала. Тоест, над 2/3 може да се смята, че не са загубили от участието. Колко... Това сигурно е трудно да се каже, но каква част от тези притежатели знаят, че ги притежава, защото знаем, че немалка част са наследени книжа? Според оценката на въздействието и мотивите, се смята, че тия 2 милиона и половина, половин милион ще си ги преместят акциите към инвестиционен посредник или ще ги продадат.
И в двата случая ще изгубят част от стойността им, защото при масово продаване цената ще върви надолу, а пък в инвестиционния посредник ще трябва да плащат такси. И 2 милиона няма да направят нищо, т.е. тяхните акции ще бъдат на практика експроприирани, или как да го наречем по друг начин. Да. Те ще получат на първо време срещу тях дялове във фонд, който ще се управлява незнайно от кого, незнайно по какви правила. И ще получат тези дялове на незнайно по каква стойност. И ако още известно време не си ги потърсят, ще се решат от тях завинаги. Тоест държавата ще ги експроприира, както вие казахте, в какъв срок все пак? 5-годишен срок. В същото време ние имаме няколко стотин емигранти, които трябва сега да вземат самолета от Америка, да дойдат тук, да идат в инвестиционен посредник и да си преместят акциите. Разбирате, че това няма да стане. Имаме около 500 хиляди граждани от това време, които вече не са измежду живите. Тяхните наследници трябва да имат лесен начин да получат наследството върху тези акции. Начинът е много затруднен в момента и ние за това апелираме. Първо да има публичен регистър. Защо в търговски регистър всеки може да влезе и да види кой какви дяло има в едно ООД, а тук става дума за 25 акции, не може да влезе и да види къде са му акциите. Трябва да има безплатен и публичен достъп за наследниците, за да проверят тяхните наследодатели къде имат акции. Трябва да има възможност за отдалечено управление на такива акции. Защо един банков депозит може да се управлява отдалечено от тези акции, не и така нататък. Информационна кампания. Тоест всичко това ще помогне на хората да... Това са стъпки по пазарен, законосъобразен начин да се разреши този проблем. Да, а не нейното отнемане. С нейното отнемане не се решава този проблем по никакъв начин. Добре, какво се случва от тук насетне? Вие имате ясна позиция и видяхме, че страшно много организации се обявяват против това. Каква е комуникацията с държавните институции, от които зависи разрешаване на този казус? Да, ние... Ще имате ли срещи, все пак в един диалог, да се намерят именно пазарните и законосъобразни мерки, които да могат да раздвижат наистина ефективно тези така наречени спящи акции? Ние поискахме свикване на извънредно заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. И работодатели, и синдикати отправиха такова искане. И такова заседание е свикано утре. Иначе по време на концепцията имахме среща и с премиера, изложихме и синдикатите, и работодателите нашите опасения. И тогава уточнението беше, че трябва да има доброволност в този процес. Не може да се разпорежда с чужда собственост някой без знанието и съгласието на собственик. Това е нарушение на Конституцията, то е нарушение и на правото на Европейския съюз. Нещо повече, аз ви изпратих линк с портала за обществени консултации. Вие виждате колко недоволни граждани, акционери има, някои от тях открито казват, че ако това се случи, ще съдат държавата в Европейския съд. Ако изобщо Конституционен съд не отмени такъв закон. Тоест, за нас, ако някой иска да управлява по-добре от самите граждани тяхните акции, трябва да им предложи, както това се прави, с проспект, да ги убеди и те да си преместят акциите там. Даже добре е да има два фонда, да се конкурират помежду си. Но това трябва да стане доброволно. Лично според вас, защо... А не да са арестувани акциите в момента. Защо тоест, се прави... Наследяването да е трудно и практически невъзможно. Емигрантите в чужбина дистанционно да не могат да си ги упражнат правата и тези акции на близо 2 милиона души да бъдат на практика заграбени. Кой е най-добрият вариант? Буквално под минутка. От това ще спечели само няколко души, които управляват този фонд. Всички други ще изгубят. Най-добрият вариант за разрешаване на този казус, за подкрепа дори и на българска фондова борса и реално да се знае кой какво притежава и по какъв начин има алтернатива да се разпорежда с тази собственост. Накратко, какъв е така вашата визия за този въпрос? Да, всички организации поискаха оттеглянето на законопроекта и създаването на работна група за решаване точно на тези проблеми. Аз пак ще ги повторя. Информационна кампания, публичен регистр, всеки отдалечено да може да провери какво има и къде е. Лесно наследяване, т.е. административни и финансови облекчения за наследяване. И отдалечено разпореждане с тези активи. Добре, много благодаря. Васил Велев с актуална информация от гледна точка на законопроекта за така наречените спящи акции. Следиме темата, защото както
чухте и от разговора, става въпрос за близо 2 милиона и половина български граждани, които притежават определен брой от тези акции. Сега се прехвърляме към Враца.